В Румъния има място, където реалността се огъва. Гората Хоя Бачу, наричана Бермудският триъгълник на Европа. Хората влизат, но излизат различни. Други изобщо не се връщат. Местните помнят най-старата легенда. Един пастир повел стадото си, повече от 200 овце, навътре в гората. От този ден никой не ги е виждал. Нито пастира, нито животните. Това е първият разказ, който превръща гората в място на изчезналите. От тогава хората вярват, че Хоя Бачу има своя собствена воля и тя взима жертви. Гората покрива близо 300 хектара край град Клуж-Напока. Но не е просто обикновена гора. Дърветата са изкривени и усукани, сякаш в невидим танц. Хора разказват за внезапно гадене, изгаряния по кожата, загуба на време и спомени. Уредите спират, компаси се въртят без посока. Учени от години изследват мястото, но категорично обяснение няма. В центъра на гората има поляна, където не расте нищо, нито едно дърво. Наричат тия кръглата поляна. Изследванията на почвата не дават обяснение. Тук хора виждат странни светлини, чуват гласове и твърдят, че усещат присъствие. Мнозина вярват, че това е портал към друго измерение. На 18 август 1968 година военният техник Емил Барнея снима нещо изумително над поляната. Дискообразен обект, който прелита над гората. Снимките обикалят света и поставят Хоя Бачу на картата на най-мистериозните места на планетата. От този момент гората вече не е просто местна легенда, тя е световен феномен. Стотици посетители описват една и съща картина – главоболие. Устройства, които внезапно се изключват, часовници, които замръзват. Камери, които отказват, и най-страшното – спомени, които изчезват. Някои хора твърдят, че са се върнали от гората с часове липса в ума си. Все едно мястото е отнело парче от тяхната реалност. Но най-зловещият разказ идва от последните години. Името, което местните избягват да изричат. Беливъл. Според легендата това е същество, между дух и демон, което се появява нощем. Разказват, че той е затворен в гората от векове. Подхранва се с ужаса на тези, които влизат вътре. Някои вярват, че ако чуеш шепот зад гърба си и се обърнеш, душата ти остава завинаги там. Местните разказват и друга история. За млада жена, която изчезнала в гората, месеци по-късно тя се върнала. Очите й били променени. Гласът й шепнал на език, който никой не разбирал. Хората вярвали, че Беливъл е влязъл в тялото й. Легендата гласи още, че на кръглата поляна създанието се е появило за пръв път. Казват, че всеки, който стои там твърде дълго, чува гласове, които го подлудяват. Лагеруващи чуват шумове, които обикалят палатките им. Когато тръгнат да ги търсят, шумът изчезва. Някои казват, че именно Беливъл отвлякал пастира и стадото му. Други, че той пази входа към другия свят, в самата кръгла поляна. Дали това е нов мит, създаден в интернет? Или истинско създание, скрито в сенките? Никой не знае. Хоя Бачу е място, което не дава отговори, а само въпроси. Прокълната гора? Портал към друго измерение? Или дом на нещо, чието име хората шепнат едва доловимо? Ако тази история ти е харесала, не забравяй да се абонираш и да натиснеш камбанката, за да не пропускаш нито една от нашите мистични истории.